Добре дошли в света на зърнените борси. Чуйте професионален пазарен анализ и прогнози. Това е рубриката на AgriBG с анализатора Боян Иванов. Здравейте и добре дошли в новата рубрика на AgriBG «Динамика на зърнените пазари». Моето име е Боян Иванов, анализатор и по-настоящем водещ на предаването. В този епизод ще направя кратко представяне на себе си, на рубриката, както и един общ коментар за случващото се по зърнените пазари днес. За мен, през вече далечната 2005 година се дипломирах като агроном в Лесотехническия университет, след което започнах да градя своя професионален път. Той включва няколко местни и международни компании, но истинските знания и опит в земеделската сфера получих по време на престоя си в една от водещите растително защитни компании. В последните 8 години работата превърна зърнените пазари в мой ежедневен фокус. За това време успях да надградя наученото до момента, имайки предвид, че те съвпаднаха и с редица необичайни обстоятелства, като пандемията от COVID-19, войната в Украина, кризата в Червено море, международни санкции, новоизграждащи се обединения и куп други интересни събития. Днес притежавам компания, занимаваща се с анализи и създаване на съдържание за земеделието. Приех много радушно инициативата на колегите от AgriBG, които са се посветили на това да предоставят на своите потребители точна и коректна информация от световните пазари, както и да хвърлят повече светлина по отношение на логиката и на функционирането на тези пазари. Вярвам, че рубриката ще бъде полезна за абсолютно всички участници по веригата, от производител, през преработвател, дистрибутор, търговец, до крайния потребител. Защото информацията е изключително важно оръжие в днешно време. В голяма част от обществото битуват различни мнения за българския фермер, от това колко адаптивен е той, иновативен, до това какъв е неговия автопарк. Аз съм убеден, че прогреса, който направи родния фермер тук у нас, е забележителен и за това има редица примери. Като погледнем нивото на интензификацията днес, като вземем какъв беше броя на фунгицидните третирания преди 20-ти години и какъв е днес, проблемите не са свързани с това колко иновативен е фермера, а с това в какви условия той гради своя бизнес. Сами виждате от протестите в последно време как европейските фермери негодуват срещу отпадането на някои привилегии, които българските им колеги или никога не са имали, или отдавна са им били отнети. С цялата тази тежест на гърба си, родния фермер продължава да тича рамо до рамо с европейските си колеги и мисля, че това е достойно за уважение. Сега, по-конкретно към зърнените пазари, няма да изненадам никого с констатацията, че времената са тежки. Но не бива да забравяме, че вечна криза няма. Това е исторически доказано. Както вече споменах, през последните 8 години следя ежедневно цените на пазарите. Какво говорят цифрите? Ако разглеждаме цифрите на дневна база, често можем да станем свидетели на пикове или пък спадове, което е идеалната храна за спекулантите. Ако разгледаме същите тези дни, но на седмична база, тогава можем да ги свържем с конкретно събитие. Курса на долара, или пък създаване, преподписване или край на Черноморската инициатива и куп други. Разгледани вече на месечно и на годишно ниво, тези цифри започват да чертаят тенденция, която тенденция често е коренно различна от моментната динамика на пазарите. Така погледнати, с това уточнение, което направихме, всеки сам може да избере точния момент за продажба, съобразен с неговата бизнес стратегия, тъй като
Няма решение изобщо, има решение конкретно. Ако в момента някой се чувства притиснат от кредити или пък предстоящи разходи, е обосновано да следи моментните пикове и да се възползва от тях. От друга страна, стопанствата, които имат по-дългосрочна стратегия и които могат да си осигурят повече време, те наблюдават тенденциите, които показват точния за тях момент за продажба. И така, отново връщайки се към пазарите, започваме отвътре навън. На ниво България, страната е изправена пред нови избори, които за пореден път остават както държавата, така и сектора без ясна визия за бъдещето. В последната седмица станахме свидетели на гласуване на различни ключови промени. Една от тях беше свързана с закона за собствеността и ползването на земеделските земи. Тези промени не бяха приети еднозначно. Така преобладаваше полюсно мнение. От Националната асоциация на зърнопроизводителите ги обявиха за исторически, но представители на асоциацията на собствениците на земеделски земи ги намериха за притеснителни, даже казаха, че нарушават интересите на собствениците на земи и засягат конституционното им право на собственост. Друго събитие, което в момента трябва да следим в страната, е 9 април. Това е срокът, през който земеделските стопани могат да кандидатстват под схемите за държавни помощи срещу последиците от Украина. Конкретно в зърнопроизводството подпомагане подлежат стопани, които са си подали заявления за кампания 23-та, за площите, които за стопанската 22-23 година са отглеждали пшеница, царевица, ечемик, слънчоглед и рапица. И са декларирани по интервенцията основно подпомагане по доходите за устойчивост през 23-та. Излизайки така от страната, малко по-далеч в Европа, има няколко неща, които приковават моментното внимание. От една страна, стабилизирането на цените в Русия помогна на Euronext да се възстанови до повече от 3 годишни дана, които бяха достигнали. Но така или иначе, руското предлагане продължава да е все още доста апетитно и да има ценово предимство. Европейската комисия отчита тези факти и в момента мисли какви мерки да вземе по отношение на украинския внос, а също така мисли и за ограничения вноса на земеделска продукция от Русия и Беларус. Така или иначе, за момента се говори, че в зависимост от това дали са зърни култури, маслодайни, продуктите ще се увеличат, ще имаме до 95 евро на тон такса или нито от 50%. Освен това, санкционираните Русия и Беларус няма да имат достъп до квотите на Световната търговска организация. Сега, дали тези мерки са навременни или ще се окажат закъснели, времето ще покаже. В момента Европейския съюз се намира в изключително сложна ситуация. От една страна, Русия продължава да налага своеобразен долен праг при цените на зърното, а от друга страна, вносът от Украина и недоволство на фермерите стоят на дневен ред. Ако приемем общественото мнение, че по отношение на войната Украина е жертва, то на сцената на зърнените пазари Украина е хищник. Дори в днешната военна реалност, украинското производство остава в пъти по-високо спрямо това на други европейски държави, в това число и на България. По официални данни, за последните 7 месеца през новосъздадения украински морски коридор са изнесени близо 34 милиона тона стоки, от които 23 милиона са селскостопанските продукти.
В момента, към днешна дата, над 150 кораба чакат на опашка за влизането на пристанищата в Одеса, Черноморски, Южни и се очаква тези кораби да изнесат още 5 милиона товари. Самия министър Олег Кубраков се похвали миналата седмица, излезе в интервю и каза, че с украинската зърнена инициатива, новия коридор, Украина вече е достигнала до военния обем в износа. И така, от едната страна Русия, от другата страна Украина, но всичко това е в контекста на наближаващите европейски избори. И може би точно за това никой не се чувства достатъчно уверен да предприема конкретни мерки, които да раздвижат цените. Естествено, има и други фактори, които влияят. Основен фактор е нивото на зърнените запаси, което остава изключително високо. И това предполага, че в скоро време едва ли ще станем свидетели на колосални пикове при цените на зърнените продукти. Сега, излизайки вече още по-далеч от Европа, на световно ниво, пак имаме новина, която е свързана с Черноморския регион. Страните от БРИКС възнамеряват да създадат собствена зърнена борса. В статия тук в AgriBG вече разгледахме детайлно какво се крие зад подобно решение, но най-общо бихме могли да кажем, че ако това се осъществи, то ще промени картината драстично. Разбира се, тази новина, колкото стряскаща, беше толкова и очаквана и е част от пъзъл, който тепърва ще гради новата реалност. Но едно предаване не стига за всичко. В бъдеще ще разгледаме всички останали парченца от този пъзел, от зелената сделка до Северния морски път. Така че гледайте ни. Благодаря ви за вниманието. До скоро!